Пробвам желираните бомбони с ананас, които се белят. Никакво търпение нямам. Бомбонки на Амос с... много хубаво мирише с ананасче. Буквално на сок от ананас. Ето го бомбончето. Сега видим как да го беля. Вижте ми новите ногти между другото. Къде е светливи? Чакайте са. Дали ще успея? Успях, май успях. Вижте. Излиза! Роди се. Вижте как постепенно... Излезе! Ето го, вижте го. Изяждам го. Обелката яма. Много яко. Сега пия сокота на нас. Много ми харесва. Пробвали ли сте ананас? Напишете в коментарите и се абонирайте за още такива видеа.